Здравейте, приятели, в нашия седми последен ден от нашето предизвикателство. Вие гледате това клипче, защото най-вероятно не сте могли да се присъедините към нас в пространството, за което много съжаляваме, но ще се опитаме да направим същата практика и с вас онлайн. Мисълта за деня е: аз съм цялостна, аз съм благодарна, аз се завръщам към себе си. Накрая на практиката ние ще пиеме чай и ще поговорим, ще обсъдим. Всеки ще си помисли и ще си запише какво се е променило за него през тези 7 дена. Направи го и ти вкъщи сама. В поза лотос. Затваряме очите, потъваме тук и сега на постелката. Дишваме. Мисълта е: аз съм тук и сега. Издишваме. Позволявам си да бъда. Дишваме. Аз съм тук и сега. Издишваме. Позволявам си да бъда. Още няколко минути поставяме ръцете на гърдите и със същите мисли дишваме. Издишваме. Дишваме. Издишваме. Бавно и нежно загряваме главата. Дишваме нагоре. Издишваме. Дишваме. Издишваме. Повтори колкото пъти ти е нужно и когато сме надолу, започваме хубави кръгчета с главата, като отворена, вдишваме, като я затворена и издишваме. Няколко пъти във всяка посока. Бавничко вдишваме, издишваме. Издишваме. Неутрална позиция. Хубаво отваряме гърдите, дишаме. Издишаме. Издишаме. Още няколко пъти. Издишаме. Слагаме ръцете на колената назад, окъвкавяваме гръбчето, хубаво дишаме. Издишаме максимално надолу. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Последно. Издишаме. Тук бавно. Изправяме пак гръбчето. Разлюляваме тялото на едната и на другата страна. Пускаме. Отпускаме тялото. Оставаме още за момента в покой. Отпускаме кръченцата напред и да потупваме. И краката и ръцете хубаво ги слагаме. Седно представи си в шпиц. Дишаме. Издишаме крака, ръце, контра. Така няколко пъти. Още нежно ги раздвижваме. Внимателно слагаме ръцете в кръгчета и ръце и крака. Хубави кръгчета на едната страна и на другата страна. Колкото пъти ни е нужно. Пускаме тялото и бавничко полягаме. Тук сме в котка крава. Знаете пак
от таза, ръцете, дланите са под раменете, колкото можем дишаме, издишаме. Последно издишаме. Тук сме на неутрална позиция, пак дишаме, опитваме максимално да слезем надолу, изпълваме, издишаме, дишаме, издишаме, дишаме, издишаме, дишаме, издишаме, отпускаме в детска поза. Бавно се обръщаме на постелка, слизаме надолу, дишаме, протягаме цялото тяло, издишаме, пушваме краката, хубав шпиц, разлюляваме тялото, наляво, надясно. Долу. Ръцете перпендикулярно, сгъваме краката, прибираме пъпчето към гърба, хубаво е залегна, дишаме център, краката падат на едната страна, главата на другата. Важно е ръцете да останат на пода, както където стигнат. Дишаме център, издишаме, дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме, няколко пъти още въртим. Пак краката са нагоре, отваряме ги на ширината на постелката и от тук дишаме, издишаме, коляно към глезен, също положим крак, главата пак наобратно. Дишаме център, наобратно издишаме. Пак е важно ръцете да останат на пода. Дишаме, издишаме, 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 издишаме. Последно задържаме, на която посока ни се пада. За 1, 2, 3, 4, разменяме и задържаме пак. За 1, 2, 3, 4. Бавно дигаме, прегръщаме краката. Дишаме тук, издишаме. Пак разлюляваме тялото. Се тук, дишаме, издишаме. Дигаме ляво кръче, опитваме се хубаво шпиц, коляното навънка. Дясна ръка максимално нагоре. Усещаме плешката, задържаме така за 1, 2, 3, 4 кръчета в едната посока. 1, 2, 3, 4 в другата посока. 4, 3, 2, 1. Бавничко разменяме краката и ръцете. Дигаме лява ръка, дясен крак, коляно навънка, шпиц. И от тук започваме 4 кръчета в едната посока. Дишаме, издишаме към тялото. Дишаме, издишаме. 2, 3, 4, обратно. 4, 3, 2, 1. Бавно прегръщаме краката, прибираме гърдичка към гръдна кост, дишаме и издишаме чело между двата крака. Дишаме, издишаме, дишаме, издишаме и последния път задържаме горе, разруляваме наляво надясно и се рушкаме колкото ни е възможно. Прилепили сме хубаво пъпчето към гърба
състояние, като се опитваме колена долу глезените да са под колената. Прибираме брадичката. Дишаме отдаване. Издишаме благодарност. Опитваме се да влезем отгоре надолу. Дишаме отдаване. Издишаме благодарност. Дишаме отдаване. Издишаме благодарност. И последно, дишаме отдаване, задържаме горе за 1, 2, 3, 4, издишаме благодарност. И се задържаме долу за 1, 2, 3, 4. Пак предърпваме ръцете. Не задържаме дъха. Краката придърпваме към нас, колкото можем с помощта на ръцете. Не задържаме дъха. Представяме си как дишваме. Цялата енергия около нас дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Бавно отпускаме цялото тяло по подобно за нас поза. Ако искаме, можем да сме легнали, можем да седнем. Важното е да ни е удобно и да отпуснем цялото тяло. Ако имаме нужда, можем да се завием с одеялце. Сега вие ще лежите с затворени очи, а аз ще ви говоря и ще има изключителна полза за вас и вашето тяло. Отпуснете. Отпуснете краката. Отпуснете коремчето. Отпуснете гърба. Отпуснете ръцете. Отпуснете шията. Отпуснете гърдите. Отпуснете главата. Отпуснете очите. Отпуснете езика. Отпуснете цялото тяло. Усетете как натрупаното море и напрежение изтича в земята. Отпускайте. Визуализираме, че тялото ни е храм на благодарността. Представяме си го, как изглежда този храм, как се чувстваме ние. Дишаме, издишаме. На ум или на глас повтаряме следното. Тялото ми е храм на благодарността. Днес не постигам. Днес просто съм. И това е достатъчно. Благодаря на тялото си. Благодаря на дъха си. Благодаря на живота. Дишаме. Издишаме. Оставаме тук, колкото ни е нужно. Незабавно, когато решим да приключим, да пием чайче и мислено или с някой друг да споделим или да напишем в нашата тетрадка дневник какво се случва с нас през тези 7 дена, до какви промяни съм достигнала.
твоята обратна връзка, да споделиш как си се чувствала през тези 7 дни, да се грижиш за тялото си, да обръщаш внимание на себе си, на благодарността. Ще се радвам да се включиш и при мен в пространството, да се забавляваме, да споделяме живота, да тренираме, да се грижим за здравето си, за благополучието си. И също така ще съм благодарна и радостна да се включиш и на ретрита в Огняново, който ще бъде между 3 и 5 октомври. Подробности можеш да видиш в сайта или да ми пишеш. Изключително много ти благодаря, че ми се довери и се включи в това предизвикателство. Надявам се да съм ти била полезна и да има полза за теб. Чао и до нови!